Здравейте, неделя сутрин е 9:30 и ние вече сме стигнали до Зелени Преслав. Паркирали сме колата, но все още не сме уточнили какъв ще е целият ни маршрут. Първата спирка от него обаче вече е сигурна и тя е връх Кабул. Избираме да се качим до него по летния маршрут, затова от Зелени Преслав тръгваме право нагоре по дясната пътека. Първият километър и половина, голям зор. Тук пред нас едни крави, дето много ни се карат. Ама човек, тя като бави 30 колко си били горите, като бави. Сега той носи отговорност за нея, ще върне парите, ама сега. И ми разваля кефа на всички бави, сега не е подходящо облечена, как ти казвам. Коли. О, идват насам. Вили, яко ми поества. Дано приключи добре тази работа. Сладки били. Това си говорят. Мене ме е страх. Мене ми е писнало от този живот да ма страх. И ти си прав, да. Затова и почнах сам да пътувам. Оп.
Вече сме измислили маршрута и той ни води към Отовишки връх, гледката на Трилските езера, които аз ще видя за първи път днес. След това се прибираме от Рилските езера през хижа Скакавица отново до Зелени Преслав. И сега тръгваме нагоре. Тук не стояли, пък ще да се Да, ще хапна хора. Завъркали. Той беше май най-високия, да? Домашна краставичка. Отиваме да видим гледката към езерата. И се спускаме надолу. Междувременно. Невероятно е. Сърцето. Не са, тук не ще баща. Ами чуда се, защото гледай са. Да, капка сме направили. И ако искате, ще хапваме на хижда. Пак сме на Зелени Преслав, т.е. при колата. Минали сме 19 км и половина с 1200 метра денивелация, мисля. 1272 според часовника. Ето го и нашия водач днес, който не рекламира пътеводители, но самият той е пътеводител. Ето го и шофьорът днес. Важното е палецът ми. Колата е цяла тук. Отиваме да почиваме.